Специално предложение. Метална керамида 0,5 мат, производство Билка, 225 грама цинк, 35 никела на покритие, 15 години официална гаранция за цена от 17 лева с ДДС. Промоцията важи една седмица, разполагаме с 3 цвята: червен, кафяв, сив. Абсолютно всичко си е ето. Класик, кафявото 0,5, внос Билка. Разполагаме с по-бюджетен вариант 0,4 гланц, пак в различни размери. Цената е 12,90 на квадрат с ДДС. Също така имаме профилирана ламарина на различни размери, сива и кафява. Имаме зелена метална керамида. Разполагаме с всичките доборни аксесуари: била, капаци, обшивки на комини, водосточна система. Свържете се с нас и получете покрива си утре.